Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педобер. Картата е Waterworld и на мен ми се струва, че малко е променена, не съм сигурен, ама такова чувство имам. Освен това, този клип го снимам за втори път, понеже микрофонът отново бъгна и се чуваше едно тъпо пращение, а сега тази мечка се опитва май да ме издебне, не просто си клякаше. Олеле мале! Тук намирам едно много лошо разчекнато момиченце. Педото направо я е унищожил. Така. Това е момичето, което всеки път бъркам. Здрасти. От тук изглеждаш още по-малко. Не ми се дават точици, иначе и аз ще се смъля. Чакайде, чакайде! Аз тъкно слязох, ти пък се качи. О, не, ако се качиш там горе. What? Аз ли съм некадърен или? Демит! Момиче го прави, аз не мога да го направя. Еба си лузера съм. Демит, отказвам се от живота. Отказвам се от живота, не! Да гледам нагоре докато скачам. Това ми дава сила ли? Вау! Това ми дава сила. Значи ще гледам към Господ. Подай ми ръка, Боже! О, не! Наистина има промяна в картата! Черната перла я няма! Разменили се я с тези тъпи кутийки! О, Боже мой! Ужас! Какво ще карам сега? Явно ще трябва да се науча да плувам, защото аз не мога. Този скок няма да мога да го направя, понеже аз не съм маймуна. Потънах! Кай! Ай, мечка да ме видя, супер! Здрасти, мечо! Може ли да се разкараш? Не, също села за целувка. Е, съжалявам, нямаш време. Ха-ха! Чудя се дали да не направя едно предизвикателство, а именно да скоча, да речем, ето в една от тези стайчки и просто да кемпя през цялото време, да видим дали педото изобщо ще ме потърси. Ами, нека пробваме. What the f**k, беге Спартак! Мерси за точките, лов за теб, мен! I'm still alive, лов за теб, момиче! Благодаря ти за точките, 1000 точки! Лов за теб, нямаше нужда! Само не мога да разбера едно. Защо в профила ти пише, че ме мразиш? Why? Кажи ми! БГ Спартака е педо и така като гледам той... Ау, ще тръгне за мен! Уууу, Спартаче, браво на теб! Чакай сега, ще вляза в storage room-а. Отваря... Леле мале, каква е тази барикада, бе, пичове! Отворете ми, боже! На мене ми свършва стамината. Еми, аз съм до тук. Чакайте. Влизам в тази стая. Наляво. Помислих, че те прецагах, ама уви не се получи. Още 1000 точки. Много лов за теб и искам да ми отговориш на този въпрос, защото това е някакъв парадокс. Почваш да ме плашиш вече. Не дей да даваш толкова много. Многото не е на хубаво. Пират 7-2 е педо. Предният клип, който снимах и беше бъгнат, този пич отново беше педо. Абе, игра, ти мен мразиш ли ме? Та не ми даваш да съм. Опа. Не ме виждаш. Чакайте. Тук видях купчета. Ето там. Така, искам да отида при тях, за да пробвам едно нещо. Искам да направя пирамида и да се кача на върха й. Да, това е нашата пирамида. За жалост... Тези блокчета не мога да ги мърдам и... НЕ! Защо ми го открадна, бе? Дайте ми блокчето! Ей! Сега ще хвани, ще прибия. Искам си блокчето! НЕ! НЕ! Дай си ми го! Пусни! Пусни, бе! Гадина! НЕ! Гледай къде го хвърли! Стой! Блокче! Идвам за теб! Чакай ме! Чакай, аз ти изпреварих. Ама го хванах! Уау! Това беше добро хващане. Още преди да е паднало. Господин... Педо е афака, така че някой друг ще бъде направен.
Трябва да седа далеч от всички. О, не! Ето го перото! Мърда! Боже мой, ме преследва! Добре, сега вече трябва да включа турбомод и да побягам. Хайде, момиче! Бягай! Чакай, ти може да не си момиче вече. Не знам. Завой наляво. Перото гони едно момиченце. Чакайте, че аз ще стана стръв вместо нея, защото той я настига. Дайте я да си плюя на петите. Абе, пич, не ми го води на тук. Това тук са го направили като оазис. Вижте, имам палма, която може да ми се динат главата да ми пази сянка. Ох, колко е модерно и хубаво. Лошата новина е, че на този оазис има едно злодейче, което търси да ви изнасили, така че трябва да бъдете много внимателни, ако решите да отседнете тук. Тези стаички могат да бъдат наистина много полезни. Ето го! Все още ме търси! Добре, успях да го измамя, докато беше с гръб и той не гледаше, аз се измъкнах оттам. За разлика от това преди, този, както виждате в момента, търси, но аз вече съм отвън. Хело! Видя ли ме? Е, съжалявам, пич, обаче вече е твърде късно и мисля, че няма да успееш да ме убиеш. Ще ти пратя една въздушна целувка. Първото тук ще приключвам с видеото, надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате още педобер, харесайте клипа, оставете под един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че бяхте. Бай-бай!